Здравейте, аз съм Ели от 12-я клас. Участвах в процеса по заснемането по проекта за 1 ноември, Ден на водителите. Здравейте, аз съм Виктория от 9-я клас и изявих инициатива да участвам в проекта по случай 1 ноември. Здравейте, аз съм Виктория и съм от 10-я клас и изявих инициатива да участвам в проекта като журналист. Здравейте, аз съм Тони от 10-я клас. Също участвах в проекта за 1 ноември, като задавахме едни прекрасни въпроси, на които получихме и прекрасни отговори. Здравейте, аз съм Дара от 8 Б клас и бях монтажист на видеята, които нашите журналисти заснеха. Добър ден! Дошли сме да ви зададем няколко въпроса. Аз съм Виктория от 10-я, това е Виктория от 9-я. Дошли сме по случай 1 ноември. Някой знае ли какъв празник е? Добре. Имаш ли любими будители? Да, мога да кажа, че имам любими будители. Добре, а кой? За мен един от най-важните будители е Паисий Хилендарски. Добре, ти какво знаеш за него? Той де-факто дава началото на всичко с написването на история славено-българска. И той обяснява на българите защо трябва да се гордеят с това, че са българи. Това ми харесва в него, защото той е един от първите, които се сеща и кара другите да се сетят за това. Добре, а в днешно време според теб има ли будители? Да, има, но не им се обръща толкова внимание. Добре, а за теб кои са будителите в днешно време? За мен будителите в днешно време са главно учителите, които преподават, защото от тях зависи всичко и те са, според мен. А имаш ли някой конкретен пример да дадеш или нямаш? За мен господин Батрачков е един истински будител. Добре. Благодаря ти, Кали. Те същите въпроси. Какво знаеш за будителите? В смисъл, какво за теб е будител? Тези хора, които са почнали цялата борба и цялото начало на събитията, които са станали преди. А ти имаш ли някой смисъл така любим будител в днешно време и според теб има ли изобщо в днешно време? В днешно време всичко е във Фейсбук и хората си плюят, обаче не поемат действия върху това, което казват. Благодаря ти. Здравейте! Здравейте, клас! Това е Виктория от 10-я. И това е Милена от 11 Б. Дошли сме да ви зададем няколко въпроса по случай 1 ноември. Има ли желаящи да отговорят на 2-3 въпроса от обща култура? Елементарно. Я при това готвя момченца. Така, приятел, как се казваш? Милен. Какво знаеш за 1 ноември? Какво чествам? Празника на будителите, принципно. Това е национален празник от не много време. Можеш ли да дадеш един будител като пример? Примерно Паисий Хилендарски. Какво знаеш за Паисий Хилендарски? Кое е неговото дело? Неговото дело е, че написа история славено-българска, с което е възродил една част от народа, да знаят. Знаеш ли коя година или в кой манастир поне? Не знам, Хилендарския манастир, доколкото изпомни. Моля? Хилендарския манастир, доколкото изпомни. Не съм много сигурен. Добре. Според теб съществуват ли съвременни будители днес? Мисля, че няма съвременни будители. Няма. Защо мислиш така? Защо? Кой да е съвременен будител? Азис или Димов? Май Галена. Да. Един въпрос ще ти задам. Добре, пак. Същия въпрос, който зададохме на Милен. Има ли съвременни будители според теб? Съвременни няма. Защо не? Защото децата израснат в друго поколение. Това, че израстват в друго поколение, какво общо има с... Те не помнят миналото си. Добре, точно за това учим история, точно за това ни служи история славяно-българска, така че... Според последен въпрос. Много лесен. Сега ще покажа една страничка. Моля ми кажеш от коя книжка? От история славяно-българска. Браво, маняк. Луци. Здравейте. Това е Виктория от 9-я. Милен от 11 Б. Дошли сме да ви зададем няколко въпроса по случай 1 ноември от обща култура. Има ли желаящи? Дай да видим учениците. Симпатяга, как се казваш? Асен. Приятел ни. Какво друго трябва да знаем за 1 ноември, освен че не е учебен ден? Национален ден на България. За будителите. На микрофона пак. Ден на будителите. Добре. Кой е Паисий Хилендарски и какво е неговото дело? Хилендарски е
Будител, български будител, написал е история българска през 1762 с цел да пробуди българите и да им напомни за прекрасната им история. Добре, благодарим ти. Здравейте! Това е Виктория от 9А. Милен от 11Б. Дошли сме да ви зададем няколко въпроса по случай 1 ноември. Здравей! Здравей! Как се казваш? Виктория. Приятно ми. О, тя ми е Дашка. Да. Супер. Знаеш ли кой е Паисий Хилендарски? Да. Разкажи ми нещо за него. Той е написал история особено българска. Добре. Какво честваме на 1 ноември? Най-важното. Деня на кое? На будителите. Можеш ли да дадеш пример за съвременен будител? На учителите. Защо така мислиш? Защото те ни учат на нещо. Браво. Благодарим. Бил се с битки. Да, привет. Здравей. Здравей. Как се казваш? Любомира. Приятно ни е. Може ли да ми кажеш тази страничка от коя книга е? От история особено българска. Добре, благодарим ти. Браво. Така, още на въпрос и те оставяме. Има ли съвременни будители днес и ако да, дай ми пример за такъв. Аз не мисля, че има съвременни будители. Все още не са се изявили с делата си. Учителите не ги ли мислиш за будители? Те са будители, подбуждат ни към това ние да учим, но... Не по същия начин. Да. Кой учител от гимназията мислиш, че като най-записва заслугите на будител? Мария Григорова. Защо така мислиш? Най-много дава от себе си за учениците. Добре, наистина много ти благодарим. Това е Виктория от 10А. Това е Милена от 11Б. Дошли сме по случай 1 ноември да ви зададем няколко въпроса от обща култура. Така, приятел, как се казваш първо? Николай Илянов Манолов. Добре, дай. Значи, какво честваме на 1 ноември? Нашите будители. Будители, точно така. Кой будител за теб е най-запомнен? Така, като чуеш думата будител, за кой ще сещаш първо? Иван Вазов. С какво е известен той? Какво е неговото дело? Неговите стихотворения за революционните усилия на България. Супер. И за... Може още едно последно въпрос? Да. Има ли съвременни будители днес? И ако да, дай пример. Някои учители са, според мен, съвременни будители, защото има някои учители, дори в това училище, които не ни остават да попаднем в тази апатия, което за мен апатията е публично зло. Браво, благодаря. Какво знаеш за Паисий Хилендарски? Какво е известен той? Че е написал история, особено българска. Добре, с коя година, ако можеш да ми кажеш? Не знам. Това не знаеш. Искаш някой по-друг въпрос, или? Не, стига това. Какво трябва да направи един българин днес, за да го наречем съвременен будител? Да бъде учител. Покажи една страничка, ще познаеш ли от коя книжка? Елементарно. Тази страничка, от коя книжка? История само българска. Браво, браво. Луци. Здравейте. Здравейте. Това е Виктория от 9А клас. И Милен от 11Б. Дошли сме по повод 1 ноември да ви зададем няколко въпроса от обща култура. Здравей, Ивонче. Така. Здравей. Какво трябва да знаем за 1 ноември, освен че е почивен ден? Че е деня на будителите. Така, здравей, приятел. Как се казваш? Юлиан. Приятно, Юлиане. Здравей. Ще зададем един въпрос. Добре. Какво честваме на 1 ноември, приятел? Ден на народните будители. Добре. Кой будител за теб е най-запомнящ? Как чуеш будител, за кой ще сещаш? Кирил и Методий. Кирил и Методий. С какво сте известни тебе? Написали се българската азбука. Добре, благодарим. Това пак е нещо. Браво. Здравей, приятел. Как се казваш? Петър. Петър? Да. Добре, може ми кажеш какво празнуваме на 1 ноември? Ден на будителите. Ден на будителите? Да. Може ми кажеш един будител от всичките? Паисий Хилендарски. Какво е неговото дело? С какво е известен той? История особено българска. Ако ти покажа едно изображение, може да ми кажеш от коя книжка е? Това изображение. От коя книжка ти изглежда, че? История особено българска. Браво е от... Добре. Да те питам още нещо.
Последно въпрос. Така, има ли съвременни будители днес? И ако да, дай пример за един от тях. Мога да дам два примера даже. Господин Батрачков и Мария Григорова. Значи за те будителите са учителите, така ли да разбирам? Да. Добре, много ти благодаря. Аз съм Виктория от 10А. И Виктория от 9А. И днес ще ви задаваме въпроси за 1 ноември. Така избираме си теб. Какво знаеш ти първо за 1 ноември? Какъв празник е? Деня на будителите. Добре, според теб има ли още будители в днешно време? Не мисля. А кои са твоите любими будители отпреди? Петър Берон, Паисий Хилендарски и Любен Каравелов. А какво е направил Паисий Хилендарски, знаеш ли? Написал е История особено българска. Можеш ли да ми кажеш тази страничка от коя книга е? История особено българска. Добре, много ти благодаря. Здравей, Вели. Кои са твоите любими будители? Кирил Методий, Иван Вазов, Любен Каравелов. Какво са направили Кирил Методий, знаеш ли? Написали са българската азбука. Добре. Има ли съвременни будители днес и ако да, дай пример. Има учителите. Добре, кой учител за теб е пример за такъв будител? Госпожа Офелия Балабанова. Страхотно, много ти благодаря. Тук сме да ви зададем няколко въпроса относно 1 ноември. Кои са будителите за теб? Учителите. Имаш ли някой конкретен учител, който... Бутрачков. Има ли разлика в сегашните и възрожденски българи според теб? Мисля, да. Добре, кой ти е любимия будител? Сегашен или по принцип? И сегашен и по принцип. Петър Берон, мисля. Добре, какво е направил Петър Берон? Написал Ригния буквально. Добре, много ти благодаря. Здравейте, аз съм Виктория от 10А клас и днес съм дошла да ви задам няколко въпроса по случай 1 ноември. Така, какво знаеш за 1 ноември? Какъв празник е? На България. Ама как така на България? На българските будители. Добре, кои са българските будители? Васил Левски, Христо Стоичков, Димов. Какво знаеш за Васил Левски? Той е освободил България. А нещо друго да допълниш? Не. Добре, благодаря ти. Според теб има ли в днешно време още български будители? Не мисля. Защо? Защо така мислиш? Времето вече е по-различно и хората са по-различни. Добре. Така. Ти виждаш ли будители в нашето училище? Да. Госпожа Григорова и Иван Батрачков. Благодаря. А според теб, как си представяш съвременния будител? Будителя в наши времена? Съвременния будител го представям като човек, който не е само да гради материално, духовно, да бъде наистина знаещ. Тоест, духовното да е преди материалното? Да, да бъде скромен, наистина добър човек, да подпомага на всички, които имат нужда и като цяло си го описвам като човек, който може да промени не само държавата, ние ми като цяло със сигурност който няма всъщност да пали искрицата във вас, децата, нали? Да, нас децата. Виждаш ли себе си като един бъдещ будител? Не мога да кажа да, не мога да кажа и не, това не си го избираме, да виждам се, да не виждам се. Това се постига сигурно с труд и трябва голямо сърце. Точно, т.е. ти трябва да го чувстваш от сега. Да. Кой клас си? 8 Б. Супер. Кой будител за теб е най-запомнящ? Може би Паисий Хилендарски, защото е първия. Добре, много ти благодаря. А ти имаш ли свои представи за съвременен будител днес? Може би учителите, защото те ни учат на някакви неща, които да ни помагат в живота. Добре, много ти благодарим. Здравейте, госпожо. Здравейте, клас. Аз съм Тони, това е Виктория. Днес сме тук ради една причина. Имаме национален празник след няколко дена. Знаете ли какъв празник е 1 ноември? 1 ноември. Така, Ники? Денят на... Изчакай малко, да, повтори. 1 ноември е денят на българските будители. Така, за кой будител, този, който просто като чуеш името му трепваш? Христо Ботев, мисля. Така, добре. За тебе, кой будител можеш да го наречеш съвременен будител?
Съвременен будител... Труден въпрос ми задаваш. Добре, ще попитаме друг въпрос. Кой ти е любимия будител? Васил Левски. Ако някой ден се срещнеш с него, какво би му казал? Какво би го попитала? Би ли могъл да живееш в съвременния свят сега? Доста интересен въпрос. Как се казваш? Кристиян. Приятно ни е. И на мене. Добре, ще ни отговориш на два въпроса и те оставяме. Да. Добре. Какво честваме на 1 ноември? Будителите. Добре. Има ли съвременни будители днес? Да, учителите са съвременните будители. Добре. Кой е Паисий Хилендарски и какво е неговото дело? Той е... писател? Добре. Какво е написал? Не знам. Една история. История словено-българска или... Какво друго трябва да знаем за 1 ноември, освен че е неучебен ден? Деня на будителите. Добре. Кой будител за теб е най-запомнящ? Иван Вазов. Подпомогнал е най-много българската литература. Написал е много запомнящите произведения. Така романът Подигото, примерно, има много известни стихотворения. Благодаря. Още един последен въпрос, ако си съгласен. Добре. Има ли съвременни будители днес и ако да, дай ми пример за такъв. Господин Батрачков. Защото господин Батрачков е един от най-умните хора, които познавам и ми е нещо като ментор в живота. Поздрави за господин Батрачков. Благодаря. Здравейте. Ние сме Тони и Виктория и днес сме дошли, за да ви зададем няколко въпроса по случай 1 ноември. Искаме да ви попитаме, знаете ли какво честваме на 1 ноември? Именно какво виждаш на тази страничка и тази страничка от коя книга е според теб? От история словено-българска. Така, добре. Какво знаеш за история словено-българска? Написана е от Паисий Хилендарски през 1762. Според теб, защо ни е полезен този празник, в смисъл за българския народ, и защо си мислиш, че трябва да се празнува до ден днешен? Защото да ни подтикне към по-добро. Добре. Кои за теб са българските будители? Васил Левски, Христо Ботев, Иван Вазов. А защо? Защото те се борили за свободата на България. Добре, благодаря ти. Благодарим на всички, които се включиха. Здрасти. Здрасти. Как се казваш? Матео. Приятно ми е, Матео. Имам едно въпрос да ти задам. Добре. Какво честваме на 1 ноември? Денят на будителите. А кой будител за теб е най-запомнящ? Учителите и тези, които са написали нашата азбука. Защо мислиш, че учителите са будители? Защото ни учат на обща култура, това, което трябва да знаем и да. Добре, много ти благодаря. Става съм Тони и съм ученик от СС А клас. Вашия клас, 8 клас, трудни са въпросите за задаване, но имам първия ние след няколко дена имаме национален празник. Знаеш ли какъв празник е след няколко дена? Народните будители. Така, ден на народните будители. Според теб, като се замислиш просто и чуеш думата народен будител, има ли човек, който просто като му чуеш името и трепваш за него? Паисий Хилендарски. Така, знаеш ли нещо повече за Паисий Хилендарски като цяло? История словено-българска. Добре. Така. Какви качества трябва да проявява един будител? Освен добър? Умен. Умен, да, трябва доста ум. Друго? Разум. Разум, добре. Имам едно въпросче към тебе. Въпросът ми е, до сега говорихме за кой ден? За ден на народните будители. Дата? 1 ноември. Браво. Здравей. Здравей. Приятно ми, аз съм Виктория. Ти как се казваш? Памела. Приятно ми. Какво честваме на 1 ноември? Ден на народните будители. Супер. А кой будител за теб е най-запомнящ? Васил Левски.